Ама, за мен тотално забрай. О, та борба трябва да правиш, тази Стефка ще го взема. Та борба трябва, а сега е та борба задължително. Why? Because I gotta! Well, look who decided to show. Отдейца съм тука, бе, Боборок. Да, наказания! Не ли да доджиш като строга, защото миналия път пет човека си сипахте в ляво, аз че трябваше да доджи като строга и тогава чак... Бате! Първи завърши, те избомбира, разбираш? Ние минахме да боляхме. Ей, какво става, бе? Ей, някой ме събра! Латиф има бърна! Латиф, какво прави, бе? Ай, го къде е? Какво става, бе? Гледай сега тук, гледай на втория за Майко стая. Но пък... Изпреварвам, Алекс. Спирам. Айде! Молчата работа ще направи. Мерси, ма. Е, какво става тука, бе? На първия завой, що има 5 бота пенсионирани, бе, брат. Е, какво става тука, бе? Забравих да тръгна. Ееее, някой ме събра! Опа! Аз съм с три бокса в това състезание. А, мене ми смених крилото и сега пак трябва да влизам. Опа, някой се обърна. He's a good kid! Изпуснах това, изпуснах гъста. Разбирай. Не питай. О, става, бе! Някой ме е събран. Какво става тука, бе? Не, не ми смених крилото! Oh my god. You can learn.
Ще чакай малко, ще ще не мога ти чу. Нихме толкова, ти не знаеш. Да, това ти говоря да качиш клипа и аз искам да седеш, имаш много работа. Е, само да съм си в нас, да не съм на работа, да го едитвам. Е, не бе, като можеш бе, то не е кано утре. Като можеш през седмицата. И събереме някакви път. Ще след състезанието. Ма това, че ще трябва да гледаш много състезание, за да не скипнеш някоя битка. Много фотил до глит. Кой беше то стената, бе, оня цукулър? Аз ще му кажа къде са ми борбите на мене и... И аз мога му кана Моки да ги... Да не търси. До следващия завърх. Тебе. Меча Хънтър, кой беш? Стефан. Не, аз ще питам се за на тебе за окон, вече. Дай, натискай си. Степчо, с какви гуми си, бе, брат? Хартопо казва, бе. Няма да тъдай, бе. Не. Айде, че му добре кажеш, какво как се подеш? Това кара до последни. Наскор! What the fuck? GG, бойс. Браво, Стефо. Браво, е! Тук се получиха ебати хватките. О! Бука също лайв битъра, последните за мой! Дай! Първия подиум, ако не броим стрик. О, някой се обърна! Един ха се обърна! Гледай. Малена. Тук се получиха ебати хватките. О! Бука също лайв битъра, последните за мой! Дай! Първия подиум, ако не броим стрик. О, някой! Гледай. Мале, на една секунда. О, чакаш ме. Имаш еба. Ма вие не знаете, аз си с Марто. Аз просто ще ми покажа, когато ще какво ми направи хорам тук. Хора, имаш ли мук. И вас че какво направим, брат? Ама Ивачето ме убива. Той се самоубива, ама what the fuck. Не виждам пръсти. Опа. Нямам много и гуми, мамко. А Ивачето, какво умря?